Čau Boždane, dobrá noc, čau. Ostáva ti dobrá streda i dobrý kraj. Boždane, vedo, nevíva, nevíva. Igraje. Dve, jedno, směna. Не ви чувам, защо стоите до сцената? Какво играе на Ангел Котлев? Прави си си айото, каквото поиска. Три, две, едно, смена! Божедаре, Ренов! Ай, Божедаре, ай, начало! Силно! Силно начало за Божидар! Как го върти? Каква спортна зоба? Той се ядоса на йо-йото и в момента прави с него просто чудеса! Браво, Божидаре! Може би това, което ни показваш, ще те коси на четвъртфинал. Ще разберем след по-малко от минута. Смяна! Последни изпълнение на Ангел. О, какъв трик! Ръката за гърба. Публиката! Екзалтирана! Публиката е на крака! Което е абсолютен факт. Три, две, едно и край. Финал!